Здравейте, приятели! Днес имаме на гости един Samsung RV518. Това е лаптоп, който е подходящ за широк спектър от потребители. Лаптоп, който предлага прилична производителност на много добра цена. Серията RV на Samsung ни предлагаше и до момента такива лаптопи. В случая това е наследникът на RV509. Говорейки за този лаптоп, трябва да кажем, че той има наистина интересен външен вид. Говоря основно за задната част на дисплея. Не се вижда от камерата, но всъщност тя е на много фини ивици, така че когато докосваме лаптопа, определено оставаме с едно много-много интересно усещане. Като цяло изчистен външният вид на лаптопа преобладава сивото както отвън, така и отвътре, в комбинация с черния цвят, който видяхме на капака. Тук клавиатурата също е издържана изцяло в черно. Имаме 15,6-инчов лаптоп, който има гланцово лъскаво покритие на дисплея си, 1366 по 768 пиксела е стартовата резолюция стандартно за този модел, с вградена уеб камера, вграден микрофон в долната част на корпуса, всичко, което е необходимо на потребителя, за да общува. Клавиатурата също е много удобна, както вече казахме, издържана в черно, създадена на принципа на островения тип клавиатури или разделени клавиши помежду си. Това не е попречило да бъде добавен и цифров блок към клавиатурата. Наистина е удобна тя за писане, сравнително тиха. Като цяло имаме много добра комбинация между клавиатура и тъчпад, защото тъчпадът е широк, просторен, едновременно с това много приятно покритие, което позволява пръста да се движи плавно по него, така че имаме много добър като чувствителност и като покритие тъчпад. Определено сме доволни от неговите показания, а бутоните са стандартни като изработка. Можем спокойно да ги наредим сред добрите изпълнения в този клас, както и колонките, които ни предоставят една добра производителност на звук, но пък няма да ни впечатля с прекалено висок бас или пък мощност. Все пак това е лаптоп, който ни осигурява една наистина добра производителност на много приемлива цена. Това, за което говоря, е комбинацията между Intel Core i процесорите и графиката на Nvidia, в случая Core i3 до Core i7 са възможностите на тези лаптопи, до 8 гигабайта оперативна памет, както и над 500 гигабайтови твърди дискове. Освен стандартната Intel HD 3000 видеокарта, която получаваме с нашия Sandy Bridge процесор, можем да разчитаме естествено и на продуктивност от Nvidia видеокартите. В случая можем да разполагаме с карти както с по-ниска производителност и по-малка оперативна памет, така и карти с 1 гигабайт собствена памет, разполагащи с Nvidia Optimus технологията от малко по-висок клас. Също така от Samsung не са пропуснали да ни осигурят и солидно количество портове, които включват HDMI порт, VGA порт, от едната страна имаме два USB порта, комбинирани с LAN конектор, стандартни аудио жакове, а от другата страна на машината ни очаква още един USB порт плюс оптично устройство, което естествено може да бъде и от по-висок клас в зависимост от вашите предпочитания и бюджета, с който разполагате. Четецът за карти и памет също не е пропуснат, а това, на което можем да разчитаме от батерията, е до над 3 часа, в зависимост от потреблението на енергия, разбира се, към конкретния момент. Това, с което ни радва Samsung RV518, много изчистен външен вид, приятен дизайн, имаме ергономична качествена клавиатура, плюс много-много добра цена за тези технически характеристики. Ние определено оставаме доволни от този Samsung RV518. Определено не е свръхмощна геймърска машина, но пък е една машина, която ще зарадва всички потребители, които имат нужда от лаптоп за основни компютърни нужди. Цифровата мултимедия също няма да бъде проблем за този RV518. Заповядайте на laptop.bg или news.laptop.bg, за да прочетете пълното ни тестово ревю и да видите какви резултати показва RV518 от Samsung.